приятели! Днес сме на туристически игри в град Кнежа. Ще имаме отбори и ще имаме игри. Дължителна победа. Няма как, да. Всички нас знаят, без табели, без знамена. Всички нас знаят къде сме, какви сме. На втора маса Иван Милев, Иван Тодоров, Елица, Младен и Дени. Състезател има един пробен удар и после 3 състезателни. След това е палатката за време. Построяване на палатка. 4 състезателя на момиче. Палатката трябва да е разпъната така, че да може да се влезне и легне. Дай! Мушкай, дигай! Давай, дигай! Ами отвори скокът! За какво са тези маникюри? Пайкайте за какво става пари? Това, покривалото да си готов, покривалото. Въвръзката отдолу на покривалото. Ей, завърти! Готово, да, така, връзвай! И дигайте ръце! Дигай! Браво! Кръсвай! Ай, Здравко! Стигай! Браво, бе!
Когато сме един отбор, няма значение кой колко може, защото ние сме едно цяло. Знаете, че клечката, когато е сама, лесно се чупи, обаче когато клечките са 20 на едно място, много трудно могат да бъдат чупени. И нещо, което казахме пак. Всички имат медали нови, така ли? Да. Майко, много им ходят. Мисля на следващото ходене пак да и тия да им ходят. Браво. Даден медал е медал, който трябва да върнете по 2-1. Не на тях. Не на тях. На следващите, които ще бъдат пред вас. Искам да има един хъз във вас и другия път, нали знаете? С рамото напред. Добре. Three, two, one.